all you sight you have seen, where you are already been. Then again you go through occasion avenue. Чила пълни с всеки работи. Предимно ще набиваме на снега и лука. Лука по-късно. Това е сняг. Много е студено. Не, Пеп ще засича. Добре, за 3 секунди ще закъснем. А то се разтече. И 20. Добре. Ай, хой бе на това. Айде, аз ще го вода, той ще понеже не вижда, айде. Това ще ме е от теб. Ай, стига. Чакай да снимай. Снимай, бе. Беше снимай. Дай по-спринтив, ако виж. Що се е пръс го фана? Що се е пръс го фана и вика. Няма скалела за... Чай да го направя на дупка за отида. Да, малко. Иначе мога да се навигираш. Студена е много. Чай да направя втора дупка за очи. Ай, аз ти. Чакай, снимай. Втора дупка за очи. Не мога почвъркна. Сняг ми влезе. Тия лука да биеш. Ама дрема ти... Да, очилата да ги приготвя. Той ще дай с телефон. Ще снима. Снимай ти. За 50 стик 4 глави, брате. Не ми сме компост. Аде, почни. Да, бе. Чакайте на трошете тук, след Да, забива. Забива ли? Сигурно забива. Я го спри, виж. Спри като го белим. Его и Денис, ти. Доста зъбите, ма. Ние ще дадем в час по немски лук. То, ако има малко сълчица и пръшки, знаеш как хубаво ще видва. О, подкопа го. Аз вече го почти обелих, там вика. Аре, че то ще изсъна. Ключове искаш ли? Чуем се, нали да си го поизтудим малко. Лайко на тебе ще разчитам. Ти докато го яде. Съберете малко, Съберете се малко към заедно. Ти докато го изядеш този лук, аз трябва да съм представя време Сега, който забива ли? Няма ли камъче, бе? Уж не. Але камъче, Фу, да Не. О, ние пръска на За то половината паднава. Много сложи цел. Алекс, бей, лате чак. Гледай земята, лате. Чай с лютящата част. Ей, като вас. Лютящата част. Баш. Баш. Чай да седа по-близко, се насълза. Това почна. Почна ли? Чакай. Значи пълниме салатата, след това си го слова на очите. Момчето, после мога папаме салатата. Не искам чистия пръсти. Не мога. Бати, гадния вкус. Ей, това реших, че е кръв. Кое, бати, бадния вкус ли? И аз сега, че го ядем те така като ябълка, а? Ай, яж го. Чай, Ай, сложи яж го, очите едновременно, Аре, дай, жена. едновременно. Снимай го и Кой до него бе? Ей, с бубата! Още малко. Как ще го снимам аз тук? Още малко го разбиш. Аре, ти лети още Слагай. Давай, ти си момче, ти си. Давай си малко. Почаха сълза. Ай, глътни го, байко. Глътни го, Не плюй го. Копале, това става гадно! Вижте, те няма хранени все! Яж, бе! Яж, бе! Ама това не сгага. Стаскай се, бе! Стаскай още! Дай! Не стасник докъде е сука. Като го изедеш, тогава трябва да махна. Сърща, герой! Яж, бе! Яж, бе! Не го пнуй, бе! Не го пнуй, бе! Не го плюй, че трябва да е скоро глава. Аре, бе! Дайте ми вода, бе, майка! Снимай го, бе, как яде, бе, сняг! Майка! Капни пак. Кой ядеш? Сняг! Яде снега, бе! Айде да остава половина още! Колко му остава, бе? Половината! Аз съм след бях! Айде, бе! Аре, бе, Юрдане!
Боя, не мате. Пеш, после трябва да засечеш как ми излизат очите. Почва ти сълзите, бе! Аре! Ти повече викаш от колко ядеш. Аре да направим Извинявай! Аз те виждам, има рафуга е тука между. Слай! Пешо, ела ме снимаш. Слай! Чакай, къде е Пешо? Его. Алекс, я погледни. О, само ти още по. Стой с него, бе. Той яде с него. Тук в пирката се разпичтата, бе. А гледай, остави половината на земята. Снимай земята, братле. Васе, Кажи Василото. да се натеркаме верите. Бегай му очите, братле. Покажи пред нас. Здравейте. Чай на бати Пешо. Много страхотен клип. От началото като си хуснеш не е лошо, ама по... All you sight, you have seen where you are already been. Then again, you go through occasion avenue.